Антони Джошуа нокаутира по брутален начин Енгано и за пръв път видяхме Енгано да се свлича така на земята. Надявам се Енгано да няма повече такива загуби, независимо дали това ще е в бокс или в ММА или който и да е боец. Това е отвратително по такъв начин да загубиш. Енгано е страхотен, просто изигра си така карта, защото му трябват пари, разбира се. Пол срещу Майк Тайсън, буквално това са клон срещу дядо. Не може даден ютубър от преди 5 години, където качваше за Disney Channel някакви клипчета, в момента се бие срещу Майк Тайсън, който е пенсионер. Здравейте, любители на Боен Спорт, ви с Боен Спорт, аз съм Неделин и днес ще си говорим за това какво се случва в света на бокса и защо работата не чак толкова цветуща, колкото хората си мислят, а всъщност точно обратното. Ще си поговорим за две неща. Нека започнем с, честно казано, по-интересното, поне за мен. Току-що е изиграната битка между Антони Джошуа и Франсис Енгано, където, меко казано, приключи доста бързо. Нямаше и два пълни рунда. Антони Джошуа нокаутира по брутален начин Енгано и за пръв път видяхме Енгано да се свлича така на земята. Беше доста тъжно. Все пак знаем Енгано, той е добър боец, наистина много добър боец, но е добър боец в ММА. ММА и бокс са два различни спорта, където не трябва да се сравняват по никакъв начин, защото те са тотално различни спортове. Единственото нещо е, че са в съвкупност в сферата на бойните изкуства, но само това. Нищо друго. И хората това не го разбират. Нека разгледаме малко играта и честно казано това ще е много бърз анализ, защото нямаше и 10 минути от това, което видяхме. Така че за мен, разбира се, може абсолютно да не се съгласите с мен. Разподелете вашето мнение долу в коментарите. Като според мен AJ беше много по-концентриран, беше доста по-спокоен, за разлика от Фюри. Фюри по-скоро го подцени, защото не сме виждали до сега Енгано да се боксира на професионално ниво и затова по-скоро Фюри доста го подцени и се страхуваше от самата сила на Енгано, защото той е известен с това, че има един от най-силните удари. Докато геймплана според мен на Енгано, Джошуа го разкира още в първите секунди на мача, защото самия гард, може да видите на Енгано, малко по-вдървен. Когато влизаха в размен, Енгано пускаше крушета само и само да учи Джошуа, като това му беше единствената цел, защото знае, че той има много сила. Искаше да я използва, но не му се получи. И след за мен първия нокдаун, който получи, беше по-скоро изненада, не толкова. Беше се надиграване, да, всъщност, ако го погледна от тази гледна точка, но беше по-скоро изненада за Енгано и той не го очакваше. Затова се просто на земята, стана без проблем, като беше просто шокиран от това, което се случи, и започна да играе една идея по-дефанзивно. Вече във втория нокдаун, мисля, че играта приключи тотално, той беше много разклатен, но все пак стана по някаква причина. И не по някаква причина, разбира се, че е станало заради това, че иска да се докаже като боец, и това е абсолютно нормално. Стана, но трябваха може би 3-4 секунди, за да го свлекат най-бруталния начин. Надявам се Енгано да няма повече такива загуби, независимо дали това ще е в бокс или в ММА или който и да е боец. Това е отвратително по такъв начин да загубиш. И особено човек с такива размери. Тук вече имаше много голямо разминаване между двамата бойци. Един е професионален боксьор, олимпийски шампион. Когато Антони Джошуа се бива в аматьорските лиги, той беше един от най-добрите, ако не и най-добрия тогава. След това стана олимпийски шампион, където да станеш олимпийски шампион, аз съм го споделил в други клипове, това е най-голямото величие в даден спорт, независимо дали ще е в бойната сфера или не. И след това победи един от най-класните бойци в тогавашния бокс, може би дори до ден днешен, Кличко. Така че Антони Джошуа, колкото и доста хора да не го харесват, е наистина доста добър боксер. Доста добър боксер. Енгано го подцени и може би и всички други, които искаха да направят този матч, го подцениха, само заради това, което се случи с Фюри. Само че нека погледнем малко статистики. Мача с Фюри имаха двамата 2 кг разлика на кантара, защото Фюри се тежи доста повече, знаем, че той е доста по-мазен, не е в чак толкова физически добра форма. И това е нормално. А Енгано е камара от мускули. Докато с Антони Джошуа, Антони беше доста по-чист и двамата имаха 10 кг разлика или близо 10 кг разлика. Ето това е доста. И всички, когато видяха, че Енгано е по-тежък от Антони Джошуа, си казаха: о, Антони е приключил, брат. Той сега ще се бие срещу цял гигант. Джошуа е приключен. Да, ама не. Видяхте какво стана. Тези 10 кг, за които говоря, те правиха Енгано, поне в моите очи, по-тежък, по-пухкав, по-муден, по-лесен за удар, по-бавни реакции. Джошуа веднага се възползва от това, разбира се, като поред мен това го е видял още в мача на Фюри, когато се биха, защото няма толкова голяма разлика в стила на Енгано между мача на Фюри и Джошуа, въпреки че Джошуа доста малко го видяхме, така че през конференцията, когато бяха face to face, попитаха всъщност Джошуа защо мача е 10 рунда, а не 12 рунда.
Джошуа каза, може да попитате съперника ми, и Нгано каза, нямам въздух за 12 рунда. 10 рунда не знам дали ще издържа, но ще се опитам. Просто не съм готов за 12 рунда. Така че това говори и за устойчивостта. Разбира се, в ММА е доста по-различно. Обаче много рядко при много тежките виждаме пълни 5 рунда. Особено при шампионските мачове, където са 5 рунда по 5 минути. Това е много, много рядко да видим цял такъв матч. И там филма приключва доста по-бързо. И когато те нокдаунът в ММА, доста често приключва матча, докато в бокса ти дават цели 10 секунди, за да се изправиш. Много е различна играта. Това иска да кажа, че е много различна играта. Направим впечатление също и, че отбора на Енгано, открито на Енгано, се държаха доста по-неприлично, но самия Енгано пък не. Самия Енгано запази добрия тон и не се фукаше. Но често казвам, наистина доста лошо впечатление ми направиха. Все едно те са шампионите по бокс, а Джошуа е първа стъпващия на ринг шампион по ММА, а той е съвсем обратното. Но затвори им устата, Джошуа няма какво да му кажа. Беше доста хъмбъл, доста... Нека използвам български думи, защото ме нападнаха в коментарите на старите видеа. Доста по-спокоен, доста по-уравновесен. Свали го три пъти, общо, абсолютно спокоен. Отиди си в неговия ъгъл, дигнаха му ръката, благодари, каза, че Енгано не трябва да спира, за което съм съгласен, нека не спира, нека продължава да се бори, хареса ми двамата много, и Джошуа като бойци, и Енгано като бойци, като човек. Енгано е страхотен, просто изигра се така карта, защото му трябва пари, разбира се, за 20 милиона е, доста хора биха го направили, включително сигурно и аз, така че все пак най-високо платения матч на Енгано в UFC е 600 000 долара, докато 2 рунда срещу Джошуа са 20 милиона долара. Няма какво да говорим. Дали това разваля бокса? Да, според мен го разваля, защото вземат от коло и въже някакви бойци от различни сфери и ги вкарат в бокса само и само за да има повече пари, но това не е класически бокс, това не е красив бокс, който гледаме. Това е просто дадено шоу. Като казах шоу и бокс, нека покажа и за това, което мисля в следващия матч. Именно Пол срещу Майк Тайсън. Джейк Пол, човек срещу Майк Тайсън. Буквално това са клон срещу дядо. Съжалявам, предполагам, има много феномена Пол, но това е пълен абсурд за мен. Майк Тайсън е величие. Майк Тайсън е инспирирал толкова много хора, включително и мен и този канал, и благодарение може би на него до някаква степен вие гледате мен в момента. И сте, предполагам, сте абонирали за този канал. Ако не сте абонирани, към банката, please, за да мога да продължавам с такъв тип контент. Тайсън преди 2 години или преди година и половина беше снимал валидна количка, защото му беше трудно да се изправя. Имаше проблем с гръбнака. От много време знаем, че той има проблем с гръбнака. Виждаме го сега по някакъв начин виждаме Майк Тайсън в една фалшиво добра светлина за мен, защото той има едни клипове от преди година-две, където прави падове с треньорите си в залата, където е бърз, добре изглежда, техничен, но тези клипове са 15-20 секунди и той ги качва примерно на всеки 6 месеца пак. И хората си казват, леле, колко е добър Майк Тайсън, той ще убие всеки. Още държи това добро ниво. Само че не е така. Майк Тайсън влезе в добра физическа форма, да, така е. Където според мен, дали чисто, дали не, не мога да спекулирам. Не съм фитнес инструктор, за да видя само тялото на човека и да кажа дали е вземал нещо. Може би единствено, от което може би е вземал е TRT. Но това е нормална тази възраст, да си повишиш по някакъв начин тестостерона. Все пак да си на такова високо ниво като човек и да искаш пак да състезаваш, малко трудно да не вземаш TRT. Но пък това е абсолютно мое мнение, разбира се, мога и да греша. Това ще си покаже от това дали на пробата ще излезе нещо, ако въобще има проба преди този матч, защото този матч дори не знам дали се води официален, дали ще се брои като статистика за Майк Тайсън и за Джейк Пол, но предполагам ще се брои, защото Джейк Пол иначе за кого да се бие. Освен ако в статистиката му не пише, че е победил Майк Тайсън, което е пълен брат, направо издивявам. Не може даден ютубър от преди 5 години, където качваше за Disney Channel някакви клипчета, в момента се бие срещу Майк Тайсън, който е пенсионер, абсолютен пенсионер. И ако погледнем статистиката на Джейк Пол, може да видим единствено, че има един матч срещу един боксер, където той загуби от боксера. Другите матчове са му срещу ММА бойци, които вече са пенсионирани ММА бойци и са им струшили главата от бой, срещу борци и срещу баскетболисти, срещу ютубъри. Което е пълен абсурд, все едно сме се събрали в махалата всеки каквото може да, каквото е тренирал, правим боксов матч и аз съм боксьора и ги бия всичките в моя спорт. Където Джейк Пол сега, след вече няколко години бокс, наистина мога да кажа, че има някакви ченки на това, че може да се бие наистина, но
Но защо просто не се бие срещу боксьори, дори да не са известни имена? Повечето боксьори не са известни. Защо просто не направи матч с най-обикновени боксьори, които са боксьори от години, и да играе срещу тях, защото не продава, там е проблема. Всичко е пари, както и в предишния матч, който казах, AJ Ngannou беше направен абсолютно пак за пари. Тъжно ми е, че се прави това нещо със спорта. Не знам вие на какво мнение сте, но това Майк Тайсън, ако в момента падне, това ще е просто болезнен начин, защото Майк Тайсън е величие. Майк Тайсън беше изрод в неговата категория. Обаче той беше ненормален, само че това беше преди 30 години, когато Джейк Пол дори не знам дали е бил роден. И в момента, може би Тайсън е приел този матч, защото както знаем, той е от дълго време задлъжнял доста с дългове и тези пари може би ще го вкарат добре в пътя, но не знам дали това е начинът. Кажете според вас, това ли е начинът, ако си задлъжнял в дългове, да се изправиш срещу ютубър боксьор, кавички, да се изложиш в национален ефир, ако случайно паднеш. Това ще просто ще е много тъжно. А за Джейк Пол, че го издигат, той самия по-скоро се издига по такъв начин, че да го наричат боксьор, а лошото момче. Има документален филм вече за него в Netflix. Има документален филм за него в Netflix, а толкова бойци, велики бойци, дори и българи нямат. Дори филм където и да е, оставете Netflix, където и да е филм за тях, за техния живот. А Джейк Пол има. Което не знам на къде отиват нещата, но да, мисля, че това е фалш. Много се надявам този матч да се провали. Просто Майк Тайсън не заслужава това нещо. Има много интересен матч, който идва. Надявам се да не пропадне наистина. Усик срещу Фюри. Е, това е хубав матч. Нямам търпение да го гледаме. Вече е преместен за май месец. Така че да, ще видим. Но преди това Кубрат Полев ще се бие. Ако не сте гледали клипа за Кубрат Полев, ще ви излезе или отидете в канала. Абонирайте се за канал, ако ви харесва такъв тип видеа. Харесайте. Сложете коментари, кажете какво мислите за тези два матча. Може да ни последите в социалните мрежи, където в TikTok качваме готин боен TikTok, не е глупост, както повечето тиктоци в България. В Instagram пък качвам бойни факти, където може да са ви доста интересни и полезни. Така че да качваме наистина, стараем се да качваме интересен и хубав боен контент за вас. Може също да гледате всяка неделя на живо стримовете, където си говоря с вас на живо и е много приятно, честно казано. От 8 часа всяка неделя и тази неделя включително 8 часа бъдете на стрима. Дори да не може да бъдете там, може да и гледате на повторение в тапчето, когато влезете в канала, в тапчето Live и отивате да гледате записите на стрима. Така че да, благодарим ви, че бяхте с нас и лек спокоен ден.